да ви включа. Така, оп, ето. Можеш малко да си вдигнеш. Ето. Така. Сега, надявам се. Как го направи? Ми, тук. Е, така, добре ли? Идеален си, така, супер. Ти очила, служи ли, бе, имаш интелектуален вид. Е, имам, че чета с очила, няма, те компютри си взимат своето, да не знаеш. Така, сега, Венци, още как да го кажа, ние не сме медия, не сме длъжни да се съобразяваме изцяло с регулацията, освен това сме на американска територия, де-факто и де-юре, доколкото разбирам, на територията така. На ЦРУ. За съжаление, не се заяждам, не се подигравам, така прогнозните резултати не са благоприятни за вас. Кой ще ви даде пари сега? Прекъсваме нещо. Защо така забиваш, бе, другарю? Забивам, че се преместа някъде, защото тук мисля, че няма да стане. Добре, чуваме се, чуваме се. Мисля, че тук ако... Надявам се, обаче тези, които... Така, ако не се чува достатъчно добре звука... Идеален си така. Ето. Първият въпрос беше... При... Добре мисля, да. Да, при тези не много благоприятни прогнозни резултати... Първият ми въпрос към теб е, кой ще ни даде пари? Кой ще ни даде пари, се казва, с източен акцент трябва да го говори. Точно така, кой ще ни даде пари? Обръщам се към вас като другарю, защото вие сте другар за мен. И вие за мен сте другар, другарю Геро. Вижте, на нас никой няма да ни даде пари, нали? Това е ясно. Въпросът е, че от това, което виждаме като първи резултат, и става ясно, че те, на които някой им даваше пари, пак ще им даде пари. Така че... Добре. Само единствената разлика сега е, че аз сега гледам тук статистики на миналите европейски избори, са гласували 35% и нещо грубо казано населението, сега мисля, че няма да стигнем до 30%. Или ако стигнем до 30%, ще е малко над 30% май. Да, към 4... Не знам дали са излезли данни вече каква е избирателната активност, окончателната, но беше много зле преди час и половина-два. Към 4,5% беше, да, 24-25%. 24-5% да. Едва ли ще надминеш, едва ли ще стигне до 35%. Еми аз го казах това нещо, написах го по-скоро, че ниската избирателна активност играе в полза на една единствена политическа формация, демократична... В която в момента ще се яви скрития победител на тези избори, тя е третата поред политическа формация. Нали за едно и също говорим? Третата ДПС ли говориш? Аз имам преди Демократична България. Ами... Не знам, възможно е, но ние там все още не знаем, ние не сме 100% сигурни. Те са 5 и 8, мисля, че в момента им дават екзит половете. Е, някои по-приятелски настроени им дават 6, нали? Имай предвид, че същото се случи с коалицията в 2017, в която и моя милост беше Реформаторски блок Глас Народен, даваха ни първите екзит полове влизане вътре. Постепенно, когато почнаха да излизат междинните преброявания, нещата се промениха. Да. Така че да изчакаме малко, предлагам аз, защото тук нещата са много на ръба. Не, аз не злорадствам и в интерес на истината... Казвам го абсолютно в името така на обективните факти. В интерес на истината ти си прав, нали, че е по-добре да изчакаме. Плюс това към във втората част, след 9:30 ще говоря с комитата, който пък, нали, ще говори от името на тази. Не, е в Дарик, той е в контракоментар. Извинявай, той днес е в контракоментар, комитата. Така, извън шегата. Защо? Един сериозен въпрос. Аз похвалих преди време, похвалих Глас Народен, не помня на кои избори, на едни от предходните, не помня кои точно, за това, че вие успяхте да мобилизирате почти 100% вота, който е в интернет, вашата подкрепа, тогава беше към 30-40 хиляди гласа, вие успяхте да ги обърнете в буквално толкова гласове, нали, което не означава, че има покритие между двете. На предишните европейски беше 22 и нещо. Да, мислята ми е, това е много добър резултат в интерес на истината. Хипотеза на ниска избирателна активност по същия начин. Да. Запазвате ли тази тенденция да сте в добрия смисъл на думата интернет партия? Примерно Витков много... Да. В момента наистина не мога да ти отговоря на този въпрос, защото наистина не знам какво се случва нито с нас, нито с други колеги от така наречените малки партии, защото те не са премерени. Защо не са премерени? Това е една тема, по която можем да си говорим някой друг път и каква е въобще социологията в България. Имаш преди тези, които са в графата други. Как те мерят? Имаш преди тези, които са в графата други. Да, точно така. Добре. Не знаем в графата други наистина какво се случва и може би точно известно време няма да знаем, но ще ти кажа, че през на предишните избори за общински съвет, последните, в които аз и Светло станах общински съветници, до 9 часа на сутринта, следващата след изборите, нас въобще ни нямаше в социологията. Появихме се в 9 часа на следващата сутрин и тогава видяхме, че всъщност имаме сериозен процент в София, например, и така нататък. Така че
Това са неща, които за момента наистина не могат да се кажат както е. Наистина не могат. Имате ли някакви, нали, партия сте все пак, при това да. Бих казал не с размера на един инициативен комитет, така с някакво относително сериозно присъствие. Имате ли някакви данни за това как е минал изборния ден? Спокойно, нормално, нарушения? Ето, примерно, пак без никакъв ироничен елемент, за мен е недопустимо това, което се е случило, ако наистина е била сбъркана бюлетината и на някои места и първото име на Радан Кънев го е нямало. Това е за мен недопустима грешка. Разбира се, че е недопустимо. Естествено, че е недопустимо. Ами от това, което през целия ден ни съобщавах нашите колеги от градовете на нашите структури, общо взето, най-големия проблем Асене, и той се вижда и с него уражено. Кой е това, че хората вече не излизат да гласуват? Това е огромен проблем и ще ти кажа защо. Сега ще видиш. Да, в интерес на истината, прекъснато, извинявай, но тези, ако се запази тази тенденция под 30%, това беше първите избори за Европарламент, на които България участва. Те бяха 27%, ако не греша, защото тогава трябваше просто да запълним квотата. Тоест, ние след един цикъл от няколко европейски избора сме на кота 2007, кога ни приеха в Европейския. Да, циклиме, връщаме се, циклиме като в една спирала, обаче се връщаме в изходна позиция постоянно. Което означава, че най-накрая ще получи една картинка. Тя между другото се получава и на парламентарни избори, въпреки че там уж имаме по-висока избирателна активност. И тази картинка е невесела заради факта, че когато умните, интелигентните хора са отблъснати от политиката и не желаят да гласуват и не желаят да се занимават с политика, остава да гласуват твърдите партийни ядра, а тези избори са точно това. Тези избори са, проверяваме доколко козируват твърдите партийни ядра и колко можем да ги използваме. Тоест, тук, в случая, както забелязваш, победата на ГЕРБ, демонстративната победа на ГЕРБ, означава само едно, ГЕРБ се мобилизира абсолютно всичко след апартамент, гейт, къща за гости, гейт и какво ли не, за да покажат, че все пак те са така чорбаджията, те са се избият тук и те ще управляват. Добре, а когато се случва всичко това и когато най-накрая имаме една картина, в която да кажем, че ще имаме избирателна активност като на последните европейски, ще имаме 34 и останалите 66% са не гласували, то ние какво имаме? Имаме непредставителна демокрация, нали така? Ами, общо взето така е, да. В тая хипотеза на непредставителна демокрация, от тук нататък, ние каквито и решения да взимат нашите евродепутати, които сме излучили, каквото и да се случи там, ние не можем да им имаме доверие. Защо? Защото те не са нашите представители. Като махнем 3,8 и 2, стават 5,8, 6,8, 7, 8 и 6, 14 и 3%, не подкрепям никого, 14, близо 20% от тези 27,8, които гласуват, останалите на практика с много малък процент наистина се разпределят тези 17 места в Европарламента. Точно така се получава и на практика влизат хора, които, аз честно ти кажа, занимавам се с политика, интересувам се и примерно ако ме питаш кои са били политици, кои са били депутати в предишния Европарламент, няма да мога да се сета имената на половината, на другата половина ще се сета веднага. При това се интересувам и се занимавам с това, разбираш ли? Да. Ето това е голямата драма. Защото примерно има такива, които са активни, те вършат някаква работа. Имаше такива, които за 5 години не свършиха нищо и в единствения момент, в който беше важно да речем да се гласува по някаква тема директно касаеща България, там около пакта Макрон и тези неща, те просто не отидоха на работа и така нататък. Имаше всякакви такива герои. И въпреки всичко, хората са отвратени. И това е нещо, върху което се струва много сериозно да се замислим всички, които се занимаваме с политика, защото това е големия проблем. Добре. Ние, очевидно, ние малките партии, не знам, ние малките партии с някакви други неща може би сме грешни, но големите са направили нещата така, че да се чувства една обреченост, една такава, абе вие хубаво се занимавате, ама какво от това смисъл, нали, то нещата са ясни, то си има едни три партии, дето си се въртат и това е положението. И се стига до момент, в който, извинявай, ма целите европейски избори ти да чу почти през цялото време по европейски теми не се говореше. Говореше се за апартаменти, говореше се за къщи, за гости, говореше се за много. Ето, това исках да те попитам, да минем още малко към сериозната част. Кои са европейските теми, нали, в контекста на избори за Европейски парламент? Примерно, Венета, нали така се казваше, Венета Маджестрели. Ако тя беше станала, ако тя в понеделник се беше събудила евродепутат утре, нали? Кои щяха да са важните теми според Глас народен? И малко изправи телефона, защото така. Нали, да, извинявай. Ето, Венета, супер си. Венета говориш със страшно много неща, защото не се чувствам компетентен да повтарям нейните думи, защото тя с това се занимава. Тя се занимава и живее в Брюксел, се занимава и гори в цялата тази история. И тя изложи една, според мен, програма, която
не мисля, че имаш по-добра програма от нейната. Каза, например, нещо, за което въобще не се говореше в България и което започна сега да се говори и което изведнъж ГЕРБ, нали, прегърнаха и взеха да го приемат като своя точка. Тя каза първа в България, че евродепутатите нямат законодателна инициатива. Те всъщност могат само да гласуват да и не и да вкарват някакви промени вътре. И тя каза, че това трябва да се промени изведнъж. ГЕРБ го взеха и започнаха да говорят. Ние ще настояваме депутатите да имат законодателна инициатива. Те, между другото, големите партии, от опита, който имаме вече 3 години и половина в Общинския съвет в София, мога да кажа, че големите партии много обичат да крадат идеи. И всъщност някои твои идеи могат да се случат само ако те ги вземат и ги прокарат като техни, така че тук в случая те абсолютно също се опитаха да направят. Ти представяш ли си, че ние не знам колко години вече, откакто имаме евродепутати, никой не е казал, че депутатите нямат законодателна инициатива и всички си мислим, че те могат да свършат някакви страхотни неща, па те всъщност не могат, защото не е такъв регламент. И така нататък, смисъл, ето това са неща, които само хора, които са вътре и които ги разбират, могат да ги говорят. Разбираш, това е. Аз не следих много внимателно, признавам си, така не се обижай, но сякаш моята политическа ориентация... Не, друго, че не съм мислил вас специално, защото политическите ми така разбирания като жени малко в по-друга посока се движат, но това е друг отделен въпрос. Вашата партия в европейския контекст, как го третирате, какво мислите за този скандал с... в Австрия в момента с техния вице-канцлер, който там подаде оставка, нали, опита, този запис, нали, в който той обещава едни надзаконови екстраюдициални услуги на жена, която се представя за дъщеря на руски олигарх и така нататък. Партийно това нещо не сме обсъждали, за да имаме някаква позиция, но честно ти кажа, това си един грандиозен скандал и виждаш, че е един такъв скандал, пада и коалиция, правителство, може би ще се разместят и пластовете, макар че аз сега, честно казано, вчера пътувах. Имах неприятен повод, панихида на тялото на жена ми, който преди една година си отиде. За 3 дни щеше да навърши 100 години човека, 3 дни не му стигнаха. Дай Боже, ние да доживеем. Ще го броим столетник. Три дена. Слушах много, да, по радиото слушах много и се излагаха най-различни тези, например, защо това нещо се появява най-напред в немски вестник, а не в австрийски, защо това, защо онова. Някои дори твърдяха, че въпросната партия, крайно дясна, която е замесена в този скандал чрез вице-канцлера, всъщност няма да обере и кой знае какъв негатив, защото те умеят да комуникират с своите избиратели по някакъв начин, нали, и мои се представят като жертви и така нататък. Между другото, виждали сме и тук такива неща, някой, който всъщност е виновен да си изкара жертва. Това се е случвало много пъти. Не се очудва, но е голям скандал, безспорно грандиозен скандал това нещо. Тук в моята лист... Ако ме питаш, понеже отзад, нали, прозира отношението към Русия в цялата тази история. Да, това беше скрития контекст, така е. Венета много ясно го заяви още в началото на кампанията. Тя първото участие, между другото, беше при Коритаров и беше, знаеш, това е най-страшното участие, което може да се случи на някой, да отидеш един част при Коритаров за да те разкости. Особено ако не е фен на твоята политическа партия, примерно. Не. Той си е такъв тип журналист, нали? И в смисъл, добре. Старата школа журналистическа. Той пита за отношението ни към Русия и Венета каза много ясно, глас народен подкрепя общата европейска политика към Русия. Така че тук няма какво да добавя. Това е нашия отговор и партиен, и мой, и ней. Добре. В моята листа има такива пиперливи като теб в устата цапнати. Един от офшорните дестинации. Стояне за теб говоря. Той така се държи провокативно и казва: абе, Мицов, нямаше ли нещо общо с ГЕРБ? Не беше ли партньор с Петър Москов? Бях. Айде отговори му сега. Бяхме партньори с Реформаторския блок на последните избори и съвсем официално заявихме, че според нас това беше грешка. Понесохме си всички негативи заради това, понесохме си смятам за достоинство боя и общо взето в момента, в който обявихме участието си на тези евроизбори, казахме, че с това, което се нарича дясно в България, ние не желаем да бъдем свързани поради това, че това дясно не е дясно. Ние се връщаме към своите несистемни корени. И така че това е моят отговор на въпроса на господин Стоян Тонев, който... Не Тонев, Цвятков. Стоян кой? Цвятков. Не, няма значение, Стоян Цвятков. А иначе, понеже говориш за офшорки, вижте каква тениска съм. Не виждам. Аз съм с една, ето. Gaming is not crime. Is not a crime. Да. Твоята не видях каква е, я? Остров Ман. Ти, защото си много си отслабнал и едвам те виждам на екрана, затова. Глупости на търкалета. Само умствено съм отслабнал. Добре. Да, и това беше същия този Стоян. Той това каза. Ти си поканил Мицов, защото да не изглежда, че само умни хора канеш, нали така? Да, точно така. Ето, значи... Поздравете го, а не. Добре. И сега, кога ще свърши експеримента Глас народен и ще се върнете към пънка? Ние
първо не сме изоставили пънка, второ, експеримента Глас народен нямаме никакво намерение да се върши. Добре, е добре. Вие правихте наскоро един концерт, какво беше там? Един някакъв реюнион беше? Съвсем наскоро, преди две седмици и половина, направихме един страхотен концерт, който припомнихме за началото на 90-те години. Добре. И се получи много добре. В този концерт участваха Светлю, Колю Гилана, Роуд Уикеда, така наречената група X. Но, той... Светлю, тренира ли коремни? Как са, не коремни, да, коремни всъщност. И да президентските избори ще дойдат скоро. Еми, идват скоро, да. Местните избори. Да, продължаваме си битката. Ние, виж, ние сме... какво да ти кажа? Хубавото при нас е, че първо сме хора, които си имат здравословно чувство за хумор и самоирония. Второ, ние не се приемаме на сериозно, не сме канцеларски зомби. И трето, идваме от никъде и... това, че идваме от никъде, ни прави много по-силни. Смисъл, какво, когато идваш от никъде, когато нямаш нищо, какво мога да загубиш крайна сметка? Ами, така, ще ти кажа си... веднага. Ще ти кажа веднага. От никъде дойде, не го казвам в лош конт, негативно, от никъде дойде Иванчева. И на пътя да загуби много. Между другото, само да ти кажа, че най-грозното нещо, което видях в тази кампания, беше отношението на част от хората от една могъща коалиция спрямо нея. Да не е тази Да-16, дето я наричаш ти. Да, така наречено. Защото това твой конкурент, който до вчера си подкрепил, че част от хората си излиза да почнеш да обясняваш, че ти краде гласове, от това по-грозно нещо, аз честно да ти кажа, не видях в тази предизборна кампания. Доста грозно беше това. Ама то политиката е идеята на изборите е да се крадат гласове. Ако аз се явя на избори... Идеята на изборите е да се явиш с твои идеи, с твоя лист. Не, не, имам преди друго, не ме разбра. Да се явиш и да видиш, и да се сблъскат тези, да се сблъскат теми и да има спор, а не да се замеряме с фекалии, с някакви простоти и това да са ни избори. Не ме разбра, имам предвид, айде не идеята, грубо прозвучава, но технологията, самата изборна технология е такава. Ако аз се явя срещу теб на избори, аз естествено ще искам да открадна от твоите гласове в моя полза, нали така? В този смисъл Иванчева крадяла, нали, на Радан и на Стефан Тафа в гласовете. Еми ще краде. Те гласове да не са собственост на някой. Някой сигурно да. Е материален акт. Да, да. Ти си прав за това, да. Че могат, краде се нещо, което е нечия собственост. А гласовете са, как да го кажа, свободно... То е обидно спрямо хората да се обясня, че им крадеш гласовете. Хората не са малумни в крайна сметка. Хората си четат, информират си и знаят за кого да гласуват. Що за простотия това? Крадеш гласове. Mm-hmm. Това са тези. Значи, виж, един от най-големите грехове на така наречената елитна, жълтоповетна, либерално, дясно, ляво, марксистко, троцкистко, не знам си каква десница, е, че те говорят скучно по темите, които би трябвало да са важни. Да говориш mm-hmm. скучно, антикомунистически скучно, това е най-големия грях. Разбираш ли? Да, ето, да. Това е нещо, което по същия начин говориха на време комунистите. Нали? По същия начин сега говорят те. Ами не е окей това. Докато си говорим, се опитвам да извада една картинка, за да видим резултатите, че тук гледам, че ми пишат в чата господин Генов. Моля ви, такова, пуснете. Сега ще пробваме да пуснем, само да видим downloads. Този екзит пол, приятели, е от Дневник. Аз нямам нищо общо с него, крада от тях в момента. Виждате го екзит пола, предвижданията 32,9 за ГЕРБ, 25,1 за БСП, ДПС 14,8, ВМРО 6,6, Демократична България 5,9, Воля 3,8, Коалиция за България, това са колегите от АБВ, Стояне, нашите хора, Стояне, за теб говоря, НФСБ 1,2, Атака 1,1, този резултат ме радва истински. И други партии 6,6. Не подкрепям никого, 3,2 към 16 часа и 30 минути днес. Е, това е, то не е много ново. Това аз погледах, мисля, че това нещо вече. BTV пуснаха нещо малко преди да се включиме, което беше общо взето първи екзит. Половеса ще видим много интересно първото преброяванията вече, когато започне, защото там се случват много по някакви интересни неща. Не виж сега, за да не ме обвина, че съм пристрастен, ще ти го задам и този въпрос. Асене, да. Питай го дали и той е получил 13,50 лева субсидия и дали е забелязал грешката. Не. От 2017 година ние субсидия нямаме. Ето, отговори на въпроса. Отговори на въпроса, добре. Друго какво? Как беше концерта на Меднес в... къде беше? В Будапешта ли? Къде беше? Не, в Ливърпул, страхотен. В Ливърпул? Меднес са... Какво да ти кажа? Знам. Знам. Култ.
смисъл, те почти не излизат да свират извън Англия. И начинът, по който публиката ги посреща там, е наистина страхотен. Това, което ме натъжи, Асен, е... Ама те са класическа пънк банда, бе, човек. Главно наши набори бяха хора, което не е много добре. Да. Но пък синът ми беше с мен и страшно им се кефеше, което пък означава, че има някаква надежда. И така. Не, не. Страхотен концерт. Наистина заслужава си да се видят такива групи като мен, защото те са легенди. Аз за първи път ги чух. Баща ми имаше една хлебарница в Кюстендил. За първи път ги чух там, отивах и помагах му, бачкахме, продах на банички. Чакай малко. И чухме, да там някой ми беше дал касета. Ти знаеш, че от Кюстендил е първата българска пънк група, Нови цветя. Да. И пънка в Кюстендил беше на огромна почет. Бил съм дете, бил съм примерно 8-9 клас някъде. И за мен беше наистина почти религиозно изживяване да ги видя на живо, което и сега по същия начин другия месец ще ходя да гледам Dead Can Dance в Пловдив. Другата така група, която съм слушал в заклас. Ами общо взето мисля, че изчерпахме. Да видим сега някой друг дали нещо е писал в това. В чата нещо дали е писал. Мицов, нищо ли няма с герб? Питахме те за това. Добър вечер и на двамата. Другари по-близо до рутера, не до масите. Ето, другарио Мартин Бояджиев. Ние с другаря Мицо сме максимално близо до рутера, за да има добра връзка и чуваемост. Да, и вижда. Да, да, има някакви драми. Да. Да. Ами това е общо взето. Много поздрави на... Слушам те. Казвай. Може бе. Да. Проблема, големия проблем според мен се корени в това, че малките са се превърнали в полезни идиоти. И това е наистина огромен проблем. Ние между другото със Светло говорим с... Чакай, малките партии, малките деца, не разбрах. Малките партии, разбира се. Са се превърнали, да, не разбрах просто контекст. Идиоти, защо? Защото сме се докарали до състояние, в което когато извършваме каквото и да било, помагаме по някакъв начин или на ните, или на другите, без да искаме. Просто сме се превърнали в разменна монета, без да го желаем. Ама и то така е и с гласоподавателите, бевенци. Докато не си променим и ние главите, защото това е нещо, което е най-големия проблем. Това е... С тая мнителност, с тая самовлюбеност, с тая параноя и, нали, и тук въпроси и на тебе, които ти се дават, не мога да се продължава по този начин. Това е така. И поради тази причина ние избрахме в крайна сметка да спрем, да се числим към така нареченото дясно политическо пространство и не искаме да бъдем асоциирани с него, просто защото там не смятаме, че скоро има някаква надежда, нещо положително в мисленето да се случи. И днеска нещо последно, което искам да кажа. Димо от Пив беше дал едно интервю за сега. Да. И го бяха питали, добре, а как можем да променим страната? И той беше казал едно изречение само. Можем да променим страната и можем да извършим революция, когато възпитаме добре децата си. Това е последното, което имам да кажа и смятам, че е много важно това нещо. Ами, добре, съгласен съм с това нещо. Те първа идете избори, те първа ще си говорим повече за лявото и дясното, точно, защото, нали, сега вече така ли не, че сте дъжка чулка. Така е. Добре, добре, Венци, много ти благодаря. Сега оставям ти... те, Асен, и ти желая приятна вечер, забавлявай се с нещата, които се случват по телевизиите. Ако много... се случи нещо. Аз, за съжаление, тук искаше ми се отзад да имаме една стена, и така чакай да покажа. Е, тук една стена с едни, да се движат едни ролери, скролери, едни CNN, NBC, CB, какво там, всичките, нали? Да, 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 и да гледам как по света коментират изборите в България, нали, как нашите 17 евродепутата, като се втурнат утре, като се качат на самолетите за Бук. Като каза за света, дали видя какво се случи, когато ние сложихме листо от канабис на нашия плакат. Наказаха ни от ЦИК да го свалиме. Що, защото сме единствената страна, в която марихуаната за медицински цели е забранена. И някакви клети лелки се обаждат, сигнализират ЦИК и ЦИК сваля предизборни плакати. Нашите евродепутати, между другото, отиват в парламента, където едно от нещата, с което се занимават, е именно директивата за използване на медицинската марихуана, която се използва почти в цяла Европа вече. Mm-hmm. Те ще отидат при положение, че този дебат в България е забранен. Нали разбираш за какъв пълен смях става въпрос? Така че, наистина, като говориш за европейски неща, малко понякога в мисленето сме твърде, твърде далече много отношение от това. Добре, хубаво. Венци, много ти благодаря. Само сега да видим каква беше системата. Да, оверлейс, така. Чао, лека вечер, прекъсвай ти разговора, че аз продължавам тук от студиото. Продължавам от студиото. Чао, Венци. Ей, поздрави на комитата, в Дарик съм. Знам, ви там ще се засечете. Ако си в Дарик, ще се засечете там с него. Айде, чао за сега. Чао, чао. Така.